Здравейте и добре дошли в предаването за лични истории извън играта. Днес съм поканила любим български актьор. Вижте кой е той. През септември той навърши 65. На 60-та си годишнина, заедно с студентите си скачали с бънджи. И на 70 би го направил отново. Много роли в театъра. Много млади актьори излезли от класовете му в надфис. И най-актуалното. За първи път този сезон режисира постановка във Варненския театър. Повече от 30 години е женен за актрисата Деси Стойчева, дъщеря на легендите от Народния театър Виолета Бахчеванова и Васил Стойчев. На вашето внимание Атанас Атанасов. Имахте премиера съвсем наскоро в Варненския театър. Представление, с което започва сезон номер 100 във Варна. Да, имах. Наистина започва 100-ни сезон на Варненския театър. Любовникът от Занзибар, от Ели Саги. Mm-hmm. Защо точно това? Ами защо? Всъщност, когато имах първа среща с госпожа Димова, вече във Варна, и тя тогава ми каза, че това е спектакъл, който ще открие 100-ни сезон, и тогава се запитах защо точно тая пиеса. Обикновено е прието в такива годишнини да се поставя нещо класическо. Това е ситуационна комедия, нали? Доколкото да, е моята информация, комедия. Без да, да съм гледала. Да, да. Но аз и тогава да, се попитах защо точно тая пиеса. Ако знаех, щях да избера нещо друго, още повече актьорски състав. Там е прекрасен, освен тези актьори, които участват в спектакъла. Не съжалявам вече и тя не съжалява, че точно тази пиеса и колегите. И доколкото разбирам, така, имам отзиви от публика, от така, колеги, ваши журналисти, които работят във Варна. Спектакълът се прие много добре и това е един така позитивен, забавно откритие на 100-ния сезон. Онова, което ми се струва ценно в постановката е, че актьорите чрез този текст разказаха много за себе си. За самите себе си. За самите себе си, защото героите са в една... Те са на различни възрасти, но това са няколко двойки. Две двойки са семейни, третата двойка им предстои. И сама знаете, че след един доста дълъг период, в който имаш партньор, преживявате и добри, и лоши моменти, и фантазии, стъпване върху твърдата земя, наистина има какво да разкажеш за себе си. Особено пък, ако си актьор и обръщаш внимание на много повече неща, отколкото ние, когато не сме в театъра, обръщаме. Актьорите са любопитни същества. Каква е настоящата театрална реалност? Настоящето е абсурдно. Защото значи към хората на изкуството, въобще към изкуството и към местата за творчество, се процедира по абсолютно противоположния начин, който се процедира за заведенията за обществено хранене, баровете, дискотеките, стадионите. Това е много тъжно, но пък ние и хората, които работим в театъра, в музикалните среди, ние сме свикнали да работим въпреки всичко. Ние не влизаме в нищо ново. Сменя се блендата. Сменят се обстоятелства. Смятате ли? Абсолютно. Хората, с които работех и във Варна, и с студентите сега, като работя и други проекти, които имам, да, ние го имаме предвид, но това не ни спъва, това не ни пречи. Пречи ни онзи контакт с зрителите, този контакт, който го имат хотелиерите, барманите, треньорите в фитнес центровете, спортистите по стадионите. Това е... Но ние сме свикнали да живеем в такава абсурдна среда. Как успявате да мотивирате вашия клас студенти? Тази ситуация им даде един много сериозен урок. Защото младите поколения, младото поколение от доста години вече е много по-различно от това, когато ние бяхме студенти.
те вече много по-добре знаят и осъзнават, че онова, което се случва в живота им, зависи преди всичко от тях. Да, трябва да се разчита на шанс. Шанс е неотменно, така, неотменна част от битието на Твореца, по принцип. Но тази ситуация, бих казал, да, може би звучи така абсурдно, но тя ги мотивира още повече. Въпреки всичко, каквото и да се случва. Ние сме на линията сега, например, днес имах лекции с тях, по-скоро занятия. Мен ме нямаше около един месец с тях. Днес те се качиха на сцена с готови откази. Струва ми се, че тези неща някак си са... Трудностите мотивират Творец. Не зная за добре или за зле това нещо. Така както и нас, актьорите, режисьорите, всички. Въпреки всичко, аз мога, аз ще го направя. Може да има 30 човека в залата. Ами спомняме си времето, в което ние във военния театър 90-те години сме играли. Ние сме 20 човека на сцената, актьори, играехме пред 7-8 зрители. Кое ви доставя най-голямо удоволствие от работата с младите хора? Да ги избирате като зреещи ябълки, да речем. Да ги водите през процеса или да ги видите успели? Като че ли онова, което най-много ме интригува, онова, което най-много ме занимава в първите години, пък и през да ги науча да разбират какво притежават, да опознаят себе си. Повечето идват така от желанието да станат, да бъдат актьори, така да бъдат известни. Известни, звезди, да. Те преди да дойдат знаят, че няма да бъдат много богати, но тази пуста известност, която всички телевизии така лансират като едно от средствата за успеваемост, но всеки един от тях е нужно да разбере какво мога аз, какво притежавам като дарба, като талант, като характер, като възможност да проявявам и чувството си за хумор, до каква степен. Те идват от 18-20 годишни деца, които при сегашната система на обучаване в училищата, в тази среда, в която живеем, и социална, и тези технологии, мисля, че много малко разбират от това, от истинското си, къде стоят, къде здраво стоят, къде трябва да догонват познания, да догонват етика. Така че това е най-интригуващото. Няма не мога. Можеш. Всичко можеш. Защото трябва да откриеш онзи механизъм, който да отключи твоите можения. Те са потенциално заложени във всеки човек. Имаш ги. И в това отношение са невероятно упорити. Правят хиляди глупости. Ама нима, ние не ги правим тия глупости ежедневно, ежечасно. Какви глупости правеха ето тези хора? Коя беше най-голямата глупост, сътворена от този изключително звезден клас на професор Сашо Стоянов? Ако започнем с Кирил Варийски, Аня Пенчева, Ивайло Христов, Йорданка Стефанова. Спомням си, имаше един случай, в който имах представление и се успах. И си спомням как Лазър, по едно време чувам как се чука на прозореца, казва: Наско, Наско, ставай, ти знаеш, имаш представление. Как сме тичали тогава, живеех до Втора градска болница, Сливница и Христо Ботев. Как сме тичали до академията? Представлението закъсня 10 минути. Спомням си как професор Стоянов се разхождаше по тротуара. Нищо не каза този човек. Но неговото мълчание ми беше урок за години напред. Вече не смея да закъснея дори за репетиция. Или другата глупост, която съм правил, когато бях първи курс, бях много зле. Като студент бях ужасно. Нищо не можех, нищо не знаех. Изчервявах се, притеснявах се. Аз дойдох след казармата 2 години. Мирисах на нафталин, изведнъж тези красиви момичета. Кирчо Варийски, който беше много опитен. Той беше готов, завършен актьор. Нищо не можех да направя.
И професора в желанието си да някакъв ритъм да наложи в изпълнението, започна да штрака с пръсти и аз тогава го наругах, ама жестоко го наругах. Не можете да си представите. И така как, това е край, това трябва да бъде края, аз не съм за тук. Разбирате ли, да бъдеш добър режисьор едно, да бъдеш добър актьор друго, но да съчетаеш всичко това, което професор Стоянов имаше, интелекта и педагогическите приоми, тогава той ми даде един страхотен урок. Въобще уроците, които той ми ги е дал, много глупости сме правили. Много, много, много. Та, опитвам се преди всичко... А кой е най-важният урок? Кой е най-така... Завинаги, урока завинаги. Кое му беше уникалното? Трябва да бъда отговорен към онази дарба, която Господ ми е дал. И да полагам усилия да я реализирам, да я покажа. Да се уча и да знам, че нищо провала, нито успеха са окончателни и завинаги. Трябва да ги да воюваш за тях, да се учиш от неуспеха и да не се прехласваш от краткотрайната известност. И това, че някой казва да, ти направи добра роля, че нищо не е окончателно, нищо не е завинаги. Окончателно и завинаги се случва единствено когато човек отиде горе. Но вие сте имали големи колебания преди да поемете по пътя на тази професия. Искахте да станете лекар, да учите в духовната семинария, българска филология, после да сте учител. Кое беше онова, което обърна колата в полза на актьорската професия? Авантюризъм. Аз имах невероятен страх да минавам покрай театралната академия. Исках да кандидатствам, реших, че това не е за мен. И кандидатствах в филология, приехаме и в казармата си спомням, че изведнъж нещо се случи. Помолих да ми дадат, да ми изпратят няколко книги и започнах да уча монолозите там, стихотворенията там. Всъщност ние тогава като войници 3 месеца работехме на Белмекен, горе при Белите мечки. Да. Работехме бетон, железобетон и някакси това по някакъв начин разнообразяваше ежедневието ми и тогава се спомням, че имаше... Аз бях приет и те в началото не ме пускаха на изпит. Командирите ти казват, ти искаш отпуска и аз винаги съм благодарил на лейтенант Тонев, който каза на аз, кога съм днес дежурен, разписвам ти книжката за 3 дни. Бягай с теснолинейката до София, през септември, до София. И всъщност това беше човека, който ме пусна. И оттам нататък станаха други интересни неща. И след това играете в Сливенския театър. Защо Сливен е толкова важно място за всички от вашето поколение, които са минали оттам? Лично за мен е важно, защото когато ме поканиха в Сливен, аз казах, защо пък ме поканих? Аз нищо не можех. Честно, нищо не можех. Там обаче имах възможност лично аз да работя с много добри режисьори. Денонощно почти. Много да пътувам. Да правя много грешки, които да ми бъдат прощавани и които да не са ми прощавани. Да направя 1, 2, 3 така добри, сносни роли. Това беше моят период, в който аз се научих на това, което бях пропуснал в академията, поради други свои лични причини, проблеми, личностни, мои личностни, страха, притеснението, това да изчислявам нещата изключително много подробно, математически да изчислявам ролите си. Сливен беше моето всъщност висше образование. Голям шанс имах просто. Тогава Краси Спасов, професор Спасов повярва на мен. Ние отидохме заедно с Йорданка Стефанова, Ивайло Христов и Пламен, които бяха... Пламен Марков. Да, Пламен Марков. Какво правя аз с тях? Но там прекрасни партньорства. И преди това
възрастни колеги, опитни. Невероятно блъскане беше. Невероятно блъскане. Но това е един от най-щастливите ми периоди в творческата кариера. Ивайло Захариев, звезден ваш ученик от вашия клас, познат вече на всички. Аз си позволих да си поговоря с него и го питах: добре, какво ще кажеш за твоя учител? И той каза така: учиш ни на добрия вкус в театъра, към това съм забелязал и в живота е безпощаден. Дори бих казал, да, определението му е меко безпощаден. Аз съм... Към какво сте безпощаден в живота? Безкомпромисен. И безкомпромисен. Към какво? Към мързела, към лицемерието, към, как да кажа, към сериозното отношение към себе си. Творец, който има прекалено сериозно отношение към себе си, според мен има сериозни личностни, психологични проблеми. Безпощаден съм към мърлящината, към етиката, защото в нашето съсловие, вие знаете, по някакъв начин тази професия ни... има и доста негативни аспекти, които се отразяват на живота ни, защото ние сме в непрекъсната конкуренция. Просто не може да си актьор и да не искаш да те харесат, да те посочат с пръст, да се изтъкнеш, да се покажеш някъде. Например, някакво интервю в някакъв вестник, един път на 3 години, ти прочети това. Е, голяма работа. Сега, нали? Просто такива сме. Суетата е... И в този смисъл, безпощаден съм към абсолютно всичко, което издава една такава ефтина показност. Искахте ли да опазите от това, да тръгнат по вашите стъпки Ясен и Алиса? Защото то е ясно, че не успяхте, но искахте ли? Не, аз не съм искал никого. Аз не бих си позволил към собствените деца да им казвам: не прави това, как така? Защо? Те са самостоятелни индивиди. Да. Те трябва да опитат. Както аз съм опитвал. Не беше филология, не беше... Накрая си намерих място. Дали е точно, не съм сигурен. Наистина не съм сигурен дали това е точното място. Аз мога да работя всичко. Няма да страдам, ако не съм актьор. Но те трябва да опитат. В този смисъл, как да им забраня. Да бъда някакво препятствие за нещо. Те не бива да съжаляват за нито едно от нещата, които им са случвали в живота. В този смисъл, не съм имал намерение да ги уча, да ги съветвам. Искаш, направи го. Или нещо друго искаш да направиш. Никой няма да кажа: прави го или не го прави. На твое място аз бих направил така. Мисля, че това е... Аз мисля, че по този начин, или поне Ясен и Алиса, начинът, по който аз съм ги възпитавал до толкова, доколко съм имал време въобще, аз усещам, че са ми деца от няколко години, когато станах малко по-свободен и когато си позволих да ставам малко по-свободен. Ма те и без вас са живели в театрална среда. Те стават много по-самостоятелни. Майка актриса, прекрасната Дейси Стойчева, баба и дядо Виолета Бахчеванова и Васил Стойчев, какви да искат да станат? Ами имаха намерение и с други неща да се занимават, но накрая стъпиха театъра, киното и така нататък. Не, нищо не забранявам. Опитай. Ама това не беше правилно. Ами да, вече знаеш кое е правилно. В този смисъл майка им се опитва да ги пази, аз не се опитвам. И те по някакъв начин намират баланса. Но са станали достатъчно самостоятелни, за да намират наистина правилния ход и да имат свой собствен живот. Творчески, личен, позиции. Мисля, че прекаленото обгрижване, някакси човек трябва да има имунитет, трябва да изгради добра имунна система. Аз за себе си мисля, че по този начин им помогнат, имат една стабилна имунна система за някои неща.
За други неща майка ми е помогнала повече, отколкото мен. Имате с Деси Стойчева едно от най-стабилните актьорски семейства. Да. Колко години сте заедно вече? Ами, о, много са, 89-та. Значи сега, аз винаги забравям... 31. 31. Да, ние сме много различни като характери. Така? Много сме различни. Може би това по някакъв начин се допълваме. Тя е по-романтична, тя е по-социална, тя е по-приветлива, по-отворена. Аз съм по-големият темерут, този, който някакси по-педантичен, по-подреден като чели. И се допълваме и в този смисъл си помагаме. Чувстваме се много добри приятели, което мисля, че е важно. Още повече аз са доста една зряла възраст. Се събрахме с Деси. Аз бях на 33. Бях преживял вече много неща. И като че ли тя беше единствената жена, в която открих, че с нея мога да живея. И ми се оказа, че наистина това е било вярно. Да ме понася по-скоро. Нужно е много, как да кажа, много качества се изискват. Много мрачен човек изглеждате вие, да? Няма такова нещо, не. Това ли е последната ви снимка с Васил Стойчев? Мисля, не мога да преценя. Когото загубихме през лятото, големия български актьор. Да, той правеше много снимки, наистина виждаме Елхата. Това вероятно е от... Това аз я взех от социалните мрежи и е тази нова година, сега. А що ме тази нова година? Но това не е последната ми снимка с него. Ние много обичаше да снима, да. Съжалявам, че го загубихме. Той беше много енергичен. Има нещо знаково в това, че правим този разговор на датата, на която беше роден Васил Стойчев. Да, само всъщност днес той трябваше да навърши 85 години. Точно така. Сега ще кажа нещо много лично, но аз не се притеснявам да така лични позиции да... Така се случи в живота ми, че аз не съм израсъл с баща. Имаше мъж край мен, това беше Вуйчо ми, който мигрира в Щатите. Оттам нататък се струпаха хиляди събития, които по някакъв начин се отразиха много зле на цялата фамилия. С това не искам нищо друго да кажа, което е свързано с... Но това е човека, който ме беше като баща. От него съм получил страшно много. По отношение на всичко това, което един мъж трябва да прави, ако може. А ако не може, е длъжен да се научи. Страхотна опора и сила ми е давал. За съжаление, просто сме много различни. Това, което беше той, аз не мога да бъда. Но той ми е откривал така пътища как да постигна нещо, как да реализирам нещо. Изключително позитивен. Първото нещо, което той ще ти каже, е доброто. След това ще каже нещо, което на доброто, на хубавото. Изключителен човек. Сега оставим на страна това, че той беше и един от сторжерите на Народния театър. Всъщност, допреди няколко месеца те бяха едни от, как да кажа, най-възрастните, които останаха живи. Виолета, слава Богу, така продължава да е в кондиция, но Васил беше изключителна личност. Доставим всичко това, което е направил, като така, видеозаписи. Архива му е толкова голям, че аз не зная кой би могъл да се справи. Надеждата ми е ясен. Да се справи, защото това са стотици, хиляди метри лента, която е прехвърлена на дискове. Но за мен доставим всичко друго. За мен най-важното е това, че аз
от тинейджерската си възраст, по-скоро от преди тинейджерската си възраст, аз не бях намирал баща. И затова съм безкрайно благодарен. Много пъти съм се канила тук в предаването да го поканя и него, и Виолета Бахчеванова. И някак си все нещо друго изникваше. След това си казаха ми, да, ето има и непоправими неща. Аз не мисля, че това е толкова фатално. Той да продължава да се живее по някакъв начин. Не бива да приемаме тези неща трагично. Лошото е там, че някакси изведнъж се случи, което е много силна плесница. Мощна плесница. Но тъй като аз съм преживявал смъртта на доста свои близки хора, много близки, някакси прие го това, но съм абсолютно сигурен, че това, което той ми е дал, то е останало вътре в мен и чрез мен то продължава да живее. Докато аз съм пък. Но той е дал много и на децата ми. И то ще продължава да живее пък чрез тях, докато и така нататък. Така че нищо не е фатално в този живот. Дори смъртта си мисля. Това, че сме оценили жестовете на другите, дори в момента, това продължава живота на всеки от нашите мъртви. На 70-та си годишнина ще скочите ли пак с бънджи? Както сте го направили на 60-та си годишнина с студентите? Отивате и скачате с бънджи? Скачам бънджи с парашут, каквото, за съжаление, не мога да плувам. Иначе бих направил много щуроти. Страх много дълбока вода. Така че, докато мога, ще скачам. Аз нямам, обичам такива неща. Благодаря ви още веднъж. И аз ви благодаря за вниманието. Това беше всичко в предаването Извън играта. Имайте ни хубави 7 дни. Останете с БНТ на 60. Ще се видим след 7 дни.